Това Ферари е твое, ако платиш сега. Милионер се подигра на старец. Но финалът шокира всички, глава е първи. Тихото влизане октомврийският следобед в София носеше със себе си онази особена светлина, която прави град златист и меланхоличен едновременно. Булевард Цариградско шосе кипеше от движение. Автомобили се редяха един след друг, клаксони отекваваха в студения въздух, а хората бързаха към домовете си след дългия работен ден. Сред блестящите стъклени фасади на бизнес сградите, на ъгъла с улица Фредерик Жолио Кюри, се извисяваше впечатляващата сграда на Prestige Motors, най-ексклузивния шоурум за луксозни автомобили в столицата. Огромните витрини от безупречно чисто стъкло отразяваха залеза, а отвътре блестяха хромираните детайли на автомобили, чието цени достигаха стойността на апартаменти в центъра. Входната врата се отвори с тих електронен звук и вътре влязоха двама души, които изглеждаха толкова неуместни в това пространство, колкото полска ливада сред бетонна джунгла. Стоян Николов беше на 72 години. Лицето му носеше бръчките на времето и труда, дълбоки линии около очите, изсушена от слънцето кожа, ръце с кукалести стави и издути вени. Той носеше стара синя яка, която явно беше била перена безброй пъти, панталон от платно кафяво кадифе с леко избелели колена и износени кожени обувки, които някога може би са били елегантни, но сега просто свършваха работа. На рамото му висеше изтъркана текстилна чанта. До него вървеше съпругата му Мария, жена с кротко лице, обрамчено от сива коса, прибрана в скромен кок. Тя носеше дебело плетено палто в цвят бордо, очевидно ръчна изработка и черна пола до средата на прасците. В ръката си държеше малка найлонова торбичка. Двамата влязоха с леко свити рамене, сякаш се опитваха да заемат колкото се може по-малко пространство. Погледите им обаче светеха с любопитство, особено тези на Стоян, чието кафяви очи се плъзгаха по изложените автомобили с почти детинска възхита. Шоурумът беше светъл и просторен, с високи тавани и полиран мраморен под, който отразяваше всяка светлина. В центъра на залата, на специална въртяща се платформа, стоеше червено Ферари F8 Tributo, блестящо като рубин, с извити линии, които приличаха повече на произведение на изкуството, отколкото на превозно средство. До него бяха подредени Lamborghini Urus в матово сиво, Bentley Continental GT в тъмносиньо, Porsche 911 Turbo S в класическо сребристо и McLaren 720S в неоново оранжево. В дъното на залата имаше зона за изчакване, бели кожени дивани, масичка от тъмно дърво и автомат за еспресо, който изглеждаше по-скъп от кухнята в средностатистическия български дом. При входа, до голямо бюро от стъкло и хром, седеше рецепционистката Десислава, жена на около 30 години, с изпънато лице, перфектна прическа и тъмночервено червило. Тя носеше черен блейзър и бяла риза и в момента разглеждаше екрана на лаптопа си. Когато вратата се отвори и двамата старци влязоха, тя повдигна поглед и за миг в очите й премина нещо, което можеше да се тълкува като изненада, примесена с леко недоумение. Стоян и Мария се спряха в началото на залата, сякаш не бяха сигурни дали имат право да продължат напред. Стоян погледна към Ферарито и устните му се извиха в тиха усмивка. «Виж го, Маро», прошепна той на съпругата си. «Колко е хубаво, а?» Мария кимна, но ръката й стисна по-здраво торбичката. Тя усещаше погледите, които вече започваха да се стичат към тях. Зад витрина в лявата част на залата имаше малък офис с прозрачни стени. Вътре седяха трима души, двама продавачи и един клиент. Те спряха разговора си и се обърнаха да погледнат към новодошлите. Единият от продавачите, Николай, беше висок мъж на около 40 години, с начесана назад коса и костюм в тъмносиво. Той изпусна кратка усмивка, не недружелюбна, но определено скептична. Това е интересно», каза той на полуглас, но достатъчно високо, за да го чуят колегите му. Другият продавач, по-млад, на име Петър, около 35 години, с остра брадичка и нервна енергия, се усмихна по-открито. «Сигурно са объркали адреса», каза той тихо. «Или мислят, че тук има музей». Клиентът до тях, около 50 годишен мъж, с леко наднормено тегло, облечен в скъп тъмносин костюм, с златен пръстен на дясната ръка, също се усмихна. «Може би търсят автогарата», добави той с присмех в гласа. Тримата се спогледаха и задържаха смеха си, но напрежението беше усетимо.
Стоян не обърна внимание. Той бавно закрачи напред с Мария до себе си и се приближи към Ферарито. Спря на около 2 метра разстояние и го огледа отгоре надолу, с онзи вид почит, с който човек разглежда нещо красиво, но недостъпно. Мария погледна съпруга си и попита тихо: „Защо дойдохме тук, Стояне? Знаеш, че ние…“ „Знам, Маро“, отвърна той тихо, но с топлина в гласа. „Просто исках да видя какво правят сега с автомобилите. Виж колко е съвършено направено. Всяка линия, всяка част, като скулптура.“ Той се приближи още малко, но внимаваше да не докосва нищо. Мария видя как очите му светнаха. И въпреки годините, въпреки умората, въпреки всичко, тя видя момчето, в което се беше влюбила преди 50 години. Но атмосферата в залата вече се беше променила. Рецепционистката Десислава стана от бюрото си и пристъпи напред с професионална усмивка, която обаче не достигаше до очите й. „Добър ден“, каза тя учтиво, но леко дистанцирано. „Мога ли да ви помогна с нещо?“ Стоян се обърна към нея и усмихнато кимна. „Добър ден, госпожице. Не, просто разглеждаме. Ако не пречим, разбира се.“ Десислава задържа усмивката си. „Разбира се, че не пречите. Но ако имате някакви въпроси или ако…“ Тя направи лека пауза, като преглеждаше с поглед дрехите им. „Ако искате информация, може да попитате някой от колегите ми.“ Преди Стоян да отговори, от офиса излезе клиентът в тъмносиния костюм. Той се приближи към Ферарито с увереност, която идваше от човек, свикнал да получава каквото поиска. Застана до червената машина, сложи ръка на капака и погледна към Стоян и Мария с лека усмивка. „Красиво, нали?“ каза той с глас, който звучеше почти насмешливо. „Но не е за всеки.“ Стоян кимна учтиво. „Да, много красиво.“ Мъжът постоя още малко, явно очаквайки повече реакция, но тъй като не получи такава, той се усмихна отново и каза: „Такива неща струват пари, дядо. Много пари.“ Стоян просто кимна отново, без да каже нищо. Мария стисна ръката му и прошепна: „Хайде да вървим, Стояне.“ Но точно в този момент към тях се приближи Николай, продавачът с начесаната коса. Той имаше професионално изражение, но под повърхността се долавяше известна снисходителност. „Добър ден“, каза той. „Ако имате въпроси, аз съм на разположение. Макар че…“ Той направи пауза, после добави с усмивка: „Моделите тук са доста специфични. Цените започват от 250 000 евро нагоре.“ Стоян кимна спокойно. „Разбирам, благодаря.“ Николай кимна и се отдалечи, като хвърли поглед към колегата си Петър, който все още стоеше в офиса и наблюдаваше. Петър се усмихна и направи знак с глава, сякаш казваше: „Виждаш ли?“ Атмосферата ставаше все по-неудобна. Стоян усети как погледите стават по-тежки, как тишината започва да се изпълва с неизречени думи. Мария дръпна ръката му. „Стояне, моля те, хайде!“ Той я погледна и видя безпокойството в очите й. Въздъхна тихо и кимна. „Добре, Маро, хайде.“ Двамата се обърнаха и тръгнаха към изхода, бавно, без бързане. В момента, в който достигнаха вратата, тя се отвори с рязък тласък и вътре влезе млад мъж на около 32 години. Този човек беше различен от всички останали в залата. Носеше бял спортен екип с тъмни ивици от скъпа марка, бели маратонки, които изглеждаха като току-що излезли от кутията, и тъмни слънчеви очила, въпреки че навън вече започваше да се здрачава. Косата му беше стилизирана с гел, а на китката му блестеше масивен златен часовник. В ръката си държеше телефон с позлатен кълъв. Той влезе с широка крачка, говорейки на телефона с звучен, самоуверен глас. Да, Митко, казвам ти, затвори го на 300 бона и не питай, направи го. Аз съм на място сега, след малко идвам при вас.“ Той прекъсна разговора и свали очилата си, загледан в залата с очи, които излъчваха смесица от амбиция и надменност. Стоян и Мария бяха точно пред него и той спря за момент, погледна ги отгоре до долу и усмивката на лицето му се разшири. „Опа“, каза той на висок глас, „ден на отворени врати ли е днес?“ Той се усмихна широко, но не към тях, а към залата, към продавачите, към всички, които го наблюдаваха. Стоян и Мария се отдръпнаха в страни, за да го пропуснат. Той мина покрай тях, после спря, обърна се и ги погледна отново. Чакайте, каза той, сякаш внезапно му беше хрумнала страхотна идея. „Вие за кое нещо сте дошли? За Ферарито ли?“ Стоян го погледна спокойно, но не отговори. Младият мъж се засмя. Висок, демонстративен смях. „Не, сериозно питам“, каза той, като се приближи отново. „Харесва ли ви червеното Ферари там?“ Мария свали поглед. Стоян остана безмълвен.
И именно това мълчание беше искрата, която щеше да запали онова, което предстоеше. Младият мъж се обърна към залата с широка усмивка. «Хей, момчета!» извика той. «Този дядо иска Ферарито!» Смехът, който последва, изпълни целия шоурум. И точно там започна всичко. Глава 2. Надменният милионер, младият мъж, който се казваше Георги Ранов, но всички го наричаха просто Гошо, беше тип човек, когото можеш да срещнеш в луксозните заведения на София почти всяка вечер. Роден в семейство с пари, отраснал сред привилегии, без да е налагало да се бори за нещо наистина. Баща му притежаваше верига от автосервизи и търговия с резервни части, бизнес, който беше донесъл на семейството богатство, но не и мъдрост, как да го използват с достоинство. Гошо беше свикнал да получава внимание, свикнал да бъде център на всяка стая, в която влезеше. И точно за това, когато видя как всички погледи в шоурума се насочиха към него, когато думите му предизвикаха вълна от усмивки и приглушени смехчета, той се почувства в своята стихия. Той пристъпи към центъра на залата, точно до червеното Ферари, и се облегна небрежно на капака му, жест, който накара Николай продавачът да стъпи напред с леко напрегнато изражение. «Извинете, господин Ранов, но бихте ли могли да не се опирате на...» Гошо го изгледа с усмивка и размаха ръка. «Спокойно, Николай. Зная как да се държа с колите. Не е моята първа». Николай се отдръпна с неудобна усмивка. Той знаеше кой беше Георги Ранов. Знаеше, че семейството му беше сред големите клиенти на компанията. Знаеше също, че е по-добре да не си попречка пред такъв човек. Гошо се обърна към Стоян и Мария, които стояха близо до изхода, явно готови да напуснат, но той вдигна ръка в жест. «Чакайте!» Не, каза той с престорена сериозност. «Не дейте да бързате. Влезли сте, значи имате причина, нали? Значи нещо ви е харесало». Стоян погледна съпругата си. Мария държеше главата си наведена. Стоян въздъхна тихо и каза смеко, но уверено. «Просто минавахме. Благодаря за времето». Гошо се засмя високо. «Аха, значи минавахме. Значи видяхте блестящите коли и казахте, хайде да влезем да разгледаме». Той се приближи няколко крачки към тях, все още с усмивка, но в очите му вече имаше нещо по-остро. «Знаете ли колко струва една кола от тук?» попита той, като сочеше с ръка около себе си. «Минимум 250 000 евро. Това са...» Той направи пауза, сякаш смяташе в ума си. Не знам, колко пенсии са тези? 1000? 2000? Един от продавачите, Петър, се усмихна и каза от страничния офис. 2500, ако пенсията е 1000 лева. Гошо се засмя и плесна с ръце. Точно! 2500 пенсии за едно Ферари. Мария усети как лицето й пламва. Стоян стисна юмрук, но не каза нищо. Дишането му беше спокойно, но в гърдите му започна да се формира тежест, не от гняв, а от нещо по-дълбоко. Гошо забеляза мълчанието и го възприе като слабост. Той направи няколко крачки назад към Ферарито и се обърна към залата. «Момчета, слушайте, имам предложение». Той изчака да привлече вниманието на всички. Николай, Петър, Десислава, клиентът в костюма, всички го гледаха. «Какво ще кажете, ако направим малък експеримент?» каза той с театрална усмивка. Той посочи Стоян с ръка. «Дядо, хайде насам». Стоян не помръдна. Гошо се усмихна по-широко. «Хайде, не се притеснявай. Няма да ти направя нищо лошо. Просто искам да ти дам шанс». Мария прошепна. «Стояне, хайде да си вървим, моля те». Но Стоян я погледна и в очите му имаше нещо друго. Не страх, не срам, просто спокойствие. Той кимна към нея. «Всичко е наред, Маро». Той закрачи бавно към центъра на залата. Краката му вървяха устойчиво, гърбът му беше прав. Той стигна до няколко крачки от Гошо и спря. Гошо се усмихна и направи широк жест към Ферарито. «Това Ферари», каза той, повишавайки глас, «е твое, ако платиш сега». Залата избухна в смях. Николай се опита да задържи усмивката си, но тя проличаваше. Петър се хихикна високо. Клиентът в костюма се засмя открито. Дори Десислава, която опитваше да запази професионално изражение, не успя да скрие лека усмивка. Гошо продължи. «Не, сериозно казвам. Въпрос на чест. Ако можеш да платиш сега, веднага, 280 000 евро, това Ферари е твое. Лично ще ти го дам. Ще подпиша договора. Ще ти занеса ключовете». Той се приближи до Стоян и се наведе леко, като го гледаше в очите. «Какво ще кажеш, дядо? Имаш ли парите? В джоба, в банката, под дюшека?» Смехът продължи.
Някой дори изсъска под дюшека с престорен шеговит тон. Стоян не реагира. Той стоеше там спокоен, с ръце сложени зад гърба си и гледаше Гошо с изражение, което беше трудно да се определи. Не беше ядосан, не беше уплашен, просто гледаше. Гошо изчака няколко секунди, после се обърна към залата с широка усмивка. Виждате ли? Мълчи, защото знае. Знае, че е невъзможно. Той се обърна отново към Стоян. Не обиждам, дядо, просто казвам факти. Вие сте дошли да гледате нещо, което никога няма да притежавате. И това е окей, не е грях да мечтаеш. Но трябва да знаеш къде е мястото ти. Мария приближи с бързи крачки. Стояне, хайде, моля те. Стоян я погледна и кимна. Той се обърна да тръгне, но точно тогава Гошо каза нещо, което спря всички. Чакай, чакай, още не съм свършил. Той бързо извади телефона си и го насочи към Стоян. Хайде, дядо, кажи нещо за камерата. Кажи на хората как се чувстваш сега. Кажи дали ти хареса Ферарито. Стоян спря. Обърна се бавно. Погледна към телефона. После към Гошо. И тогава за пръв път проговори с глас, който беше тих, но твърд. Защо правиш това, Гошо примигна. Не очакваше въпрос. Какво защо? Попита той, като свали телефона. Защо се опитваш да унижиш човек, който не ти е направил нищо лошо? Попита Стоян, гласът му все така спокоен. Гошо се засмя нервно. Бе, не те унижавам, дядо. Просто се шегувам. Шегата е смешна, когато и двамата се смеят, отвърна Стоян. Ако само единият се смее, това не е шега. Това е жестокост. Тишината, която последва, беше тежка. Николай престана да се усмихва. Петър се изправи от бюрото. Десислава свали поглед. Гошо изглеждаше объркан за момент, после усмивката му се върна, но вече беше по-принудена. Добре де, дядо философ, не ме учи на морал. Просто казвам какво е. Стоян не отговори. Той се обърна и хвана Мария нежно под ръката. Хайде, Маро. Двамата тръгнаха към изхода. Но точно преди да стигнат вратата, Гошо извика отново. Ей, чакай! Стоян спря, но не се обърна. Гошо се приближи отзад и каза: знаеш ли какво, дядо, ще ти направя друго предложение. По-реалистично. Той извади портфейла си и измъкна банкнота от 20 лева. Хайде, вземи, забира. Да не си помислиш, че съм лош човек. Той протегна банкнотата напред. Стоян се обърна бавно, погледна парите, после погледна Гошо и каза: не ми трябват. После излезе, с Мария до себе си и вратата се затвори след тях. Залата остана в тишина. Гошо остана да стои с вдигната ръка, държейки 20-левката. Усмивката му бавно избледня. Николай се изкашля неудобно. Добре тогава. Петър се върна към бюрото си. Гошо пъхна парите обратно в портфейла и се засмя принудено. Глупаци, каза той на висок глас, за да чуят всички. Не знаят да се шегуват, но никой не се засмя. И Гошо за пръв път от дълго време изпита неудобно усещане, което не можеше да дефинира. Той остави Ферарито и се насочи към дивана в зоната за изчакване. Седна, извади телефона си и започна да се преструва, че е заед. Но дълбоко вътре в себе си, макар и да не искаше да си признае, той усещаше, че нещо не беше наред. Нещо в начина, по който онзи старец го погледна. Нещо в спокойствието му. Нещо, което го накара да се почувства малък. И точно след 10 минути това усещане щеше да прерасне в нещо много по-силно. Глава 3. Необичайният посетител. 10 минути след като Стоян и Мария излязоха, шоурумът на Prestige Motors върна обичайния си спокоен ритъм. Николай се беше върнал в офиса си, където разглеждаше документация за нов модел Порше. Петър си поръча кафе от машината и седна на бюрото си, скролвайки социални мрежи на телефона. Десислава подреждаше брошури на рецепцията. Клиентът в тъмносиния костюм беше излезъл преди минути, обещавайки, че ще се върне утре. Гошо все още седеше на дивана, с пръсти, плъзгащи се по екрана на телефона, но погледът му беше разсеян. Той не харесваше усещането, което беше останало след онзи момент. Старецът го беше разколебал не с думи, не с заплахи, а с простото си достоинство. Гошо се опита да го прогони от ума си, но нещо продължаваше да го дразни отвътре. Входната врата на шоурума се отвори отново, този път с увереност. Вътре влезе мъж на около 50 години, висок, с широки рамене и изправена стойка. Косата му беше сива, подстригана къс, лицето му носеше белезите на човек, който е работил с ръцете си, но и очите, които излъчваха интелигентност и опит. Той носеше тъмносин елегантен костюм, не крещящ, но скъп,
добре скроен и перфектно изгладен. Под него беше бяла риза без вратовръзка. На китката му имаше часовник, непоказен, но забележим, класически швейцарски модел. Обувките му бяха черни, полирани до блясък. Той носеше в ръката си черна кожена папка. Мъжът влезе с тихи, но уверени стъпки. Спря за миг на прага, огледа залата с бърз, прецизен поглед, като човек, който знае точно къде се намира и защо е тук. Очите му се плъзнаха по автомобилите, без излишно възхищение. Ферарито не го впечатли, Ламборгинито също. Нито мраморният пот, нито светлината, нито блясъкът. Всичко това му беше познато. После погледът му спря върху Гошо. Младият милионер вдигна очи от телефона си и за миг замръзна. Усмивката, която обикновено носеше като маска, се изпари. «По дяволите!» промърмори той тихо. Мъжът с кожената папка пристъпи напред и се насочи директно към рецепцията. «Добър ден!» каза спокойно. «Търся господин Стоян Николов». Десислава вдигна глава рязко. «Моля?» тя примигна. «Господин Николов?» «Да», кимна мъжът. «Възрастен господин. Беше тук преди около 10 минути, с съпругата си». В залата настъпи напрегната тишина. Николай излезе от офиса си. «Извинете, но...» започна той предпазливо. Господинът си тръгна. Имаше малко недоразумение. Мъжът с папката не промени изражението си. «Предполагам», каза той сухо. «Затова съм тук». Той отвори папката и извади няколко документа. Постави ги внимателно върху рецепционното бюро. «Казвам се Иван Колев, юридически представител на Николов Инженеринг Груп». Името увисна във въздуха като гръм. Николай пребледня. Петър се изправи рязко. Гошо бавно се надигна от дивана. Това не е възможно», прошепна той. Иван Колев обърна глава към него и го погледна за първи път директно. «Напротив», отвърна спокойно, «напълно възможно е». Той отново се обърна към Десислава. «Господин Стоян Николов е основателят и мажоритарен собственик на една от най-големите компании за индустриални системи в Източна Европа. Компания, която през последните 30 години е работила с държавни проекти, международни корпорации и...» Той направи кратка пауза. «Няколко автомобилни концерна». Николай преглътна. «Включително...» започна той. «Да», прекъсна го Иван. «Включително Ферари». Залата сякаш загуби въздуха си. Гошо направи крачка назад. Не може да е той», каза той вече без надменност. «Старецът? С якето?» Иван го погледна хладно. «Същият този старец притежава акции в компанията майка на този шоурум», каза той. «И днес беше дошъл не да купува кола, а да реши дали да продължи договора си с вас». Тишината стана оглушителна. «Къде са?» попита Иван. Николай посочи към изхода с трепереща ръка. «Тръгнаха си...» Иван затвори папката. «Тогава закъсняхте». Той се обърна и тръгна към вратата. Преди да излезе, спря за миг и каза, без да се обръща: «Между другото, господин Николов плати първото Ферари в България в брой, преди 25 години». Вратата се затвори. И едва тогава Гошо разбра какво означава истинско унижение.